А какво ще направим от останалата суроватка от сиренето тип Pecorino? Предстои да разберем в следващите видеа. Тъй като в суроватката все още има не само мазнини, но още ценно количество млечни белтъци, като албумин и глобулин. И тези белтъци не се утаяват при обикновена ферментация, както казина, който е основният белтък в сиренето, а само при висока температура и подкисляване. Ето защо е необходимо да се измери pH на суроватката, която в момента е в границите между 6,5, 6,50 трябва да бъде, за да може самата рикота да си получи добре, защото ако pH-то е под 6, рикотата става писъчлива и много е трудно да се обработи. Преди да сложа да подгрея суроватката, разбърквам добре. След като върнахме суроватката на котлона да се загрява до 65 градуса, тогава добавяме на малки струйки прясно, непастеризирано сурово мляко. Целта е да увеличим млечните белтъци, да има по-голяма свързаност на люспите, когато почне да излиза рикотата, да се свързват помежду си и да бъде кремообразна и вкусна. На малки струйки добавям прясното мляко, понеже е студено, и същевременно бъркам непрекъснато. Продължаваме следващия етап. За да излезнат млечните белтъци на рикотата на повърхността, имаме нужда от висока температура и определено pH, определена киселинност. При всяко мляко температурата е различна, тъй като в момента това е суроватка от овче мляко. Ще загреем суроватката до 78 градуса, където след това ще прибавим специални соли, които ще подкислят самата суроватка и с помощта на нея ще започнат да излизат млечните белтъци. След като достигнем желаната температура от 78 градуса, започваме подкисляването. Намаляване pH с киселина. Може да използвате лимон, лимонена киселина, оцет, но аз използвам определени соли, които съм си закупил от Италия. Дозата е 15 мл на 10 литра суроватка. Сега разбъркам много добре и сипвам по малко. Белтъчните люспи започнаха да излизат. Все още са малки, но след малко ще станат по-големи. След 10 минути, откакто сме оставили в покой, ето е рикотата отгоре. И в момента я правим на 92 градуса, за да може... даже минава. Супер. Спираме котлона, за да може трайността да е по-дълга. След като достигнаха над желаната температура над 92 градуса с цел да консервира самата рикота и да удължи нейния срок, 7-дневен срок на хапване, мога да я сложа в тенджерата в друг съд на водна баня, където водата е студена, с цел да я охладя за около 30 минути и след това насипвам в кошничките. Нашата рикота е готова и започва най-приятната част, пълнението на кошничките. Мале, колко е гъста. Като кисело мляко се гребе.
Еха! Получих цели 5 кошнички с рикота. Около 200 грама всяка, т.е. от 10 литра суроватка успях да извадя 1 кг рикота. А какво да правим останалата суроватка, която е пълна с хранителни вещества и протеини? Я охлаждаме, слагаме си в хладилника и си я пием.